имаш ужасно акне и кожата ти изглежда така, или дори така, нека ти помогна. Аз съм Християн Озунов от Здравен център Холистик и днес ще ви запозная с поредният ни успешен случай. Акнето е един доста неприятен проблем, с който почти всеки се е сблъсквал. Често породено от хормонален дисбаланс, състоянието на кожата ни се влошава. Такъв беше и случаят с нашият пациент. На снимките виждате състоянието на кожата от лявата и дясната страна на лицето още преди началото на лечението с болен терапия. А ако някои от вас все още не знаят какво представлява болен терапията, можете да ни последвате, да разгледате клипчетата и да видите при какви случаи помага тя. А ето и няколко снимки по време на лечението. Както можете и сами да видите, има подобряване във всички проблемни зони и състоянието на кожата е значително по-добро. А ето и резултатите, които постигнахме след близо 2 месеца активно правене на болен процедури. Сами можете да се убедите в ефекта на терапията. Пациентът не е използвал никакви медикаменти или мазила за справяне с проблемът по време на болен лечението. Важно е да кажем, че състоянието на всеки пациент е индивидуално и може да бъде нужен различен брой процедури за постигане на оптималният резултат.